телевизионен блокбастер Съкъс се преплитат съдбите на двете най-мощни фамилии Истанбул. Това са семействата на Зуи Паша и Угрин Ефенди. Двамата са най-големите производители на съкъс в целия свят. Зуи Паша притежава холдинга Зуи Съкъс Индъстри, а Угрин – концерна Угрин Съкъс Инвестмент. Зуи Паша има двама сина. Това са Рачкур и Силвен Сунур. Рачкур е син от първата жена на Зуи, Сапунджи. Силвен Сунур е от втората му жена, Албенджи. Двете са сестри. Сапунджи загива именно в катастрофа, при която шофира Албенджи, но тялото й не е намерено. Следствието доказва, че коланът й е прерязан с ножичка за ногти, която намират в чантата на Албенджи. Но по-лошата сестра подкупва свидетелите да кажат, че не обича да си прави маникюр. Албенджи е истински дявол и има любовник, който се казва Китодарогло. Той редовно я посещава в богатата къща на Зуи Паша, преоблечен като жена под името Китидже. Угрин има една прелесна дъщеря и това е Мариханам. Тя е бивша балерина, която чупи крак на едно състезание по мятане на гюле. Угрин решава да я прати на фирмено разузнаване в къщата на Зуи и тя постъпва на работа като глуха слугиня. После обаче се влюбва в Рачкур. Той също се влюбва в нея. Но и Силвен Сунур я харесва, а той е доста лош. Мариханам също има брат. Това е най-популярният певец в Турция Шмаркан. Шмаркан прави шеметна кариера, като краде хитовете на българския си колега Веселин Маринов. Но дали Шмаркан е истински брат на Мариханам? Времето ще покаже. Марава, кичкене. О, здравей, синко! Марава, пичнеме. Здравей, синко! Марава, Мурук Ефенди. Привет, тате! Алча Гърбаш. Какъв е този шум? Джангар yok. Не е шум. Teneke Hanım. Iron Maiden. Това е Iron Maiden. Рачкур Sen Merak. Iron Maiden. Това е моята любима група. Ай, сиктир Джангар. Спри я. Моля те. Кафитос. Кахър сурат. И ми кажи, защо си толкова тъжен? Джигер Карак. Корема ме свива. И бомбарут кюфте. И от притеснение ще гръмне като бомба. Ай! Хайя. Рачкур Сюргün, а? Защо си толкова разстроен? Yok Sürgün, yok. Не съм разстроен, не съм. Hanım Merak. Влюбен съм в една жена. İlk kez teneke babayı. И искам да стана нейния рицар. Allah yürü. Yürü. Много е хубава, тате. Yavaş be Sersim. Успокойно, момче. Yavaş be. Gel. Успокойно. Gel. Ела, Yavaş. ела. Gel. Ела. Gel. Yavaş be Sersim. Koçkocamite pezevenk babayı. Истински красавец. Güzel hanım, ha? Хубава ли е? Çok güzel. Muruk Efendi. Много е хубава, тате. Maşallah. Браво. Seyir bacak. Балерина Уруспия. с прекрасно тяло. Kuzunak. И свита като върба. Drop sırma. С купринена кожа. Türlü güneş. С добро възпитание. Malibi. И много скромна. Kuskus. Абе, красива. Толкова хубава. Красива. Ruhi şeytan. Дяволска работа. Yok şeytan. Момичето е чудесно. Altın hanım. И има златно сърце. A kuzunak? Kurnaz yok. И много се разбираме. Vay. Интересно, интересно. Sersim. Kandırma la be. Ha? Каза ли, бе, момче? Rachkur karamate surat. Срам ме да не ме отхвърли. Siktir hava yok.
Ай, закай! Шеф, ти ти бигаш. Не за първи път постъпваш глупаво. Aslan, aslan. Така е. Aslan. Така е. Zuyuruş, sandık giriş. Отивам да гледам телевизия. Sandık giriş. Ти и телевизия? Gel, gel. Ела. Bergindiye merak. Искам да гледам обедните новини. Ya Ahmet Tupan arkadaş. Дават моя приятел Ахмед Топан. Bulgaristan, politik sersem. Големия български политик ли? Baş Bulgaristan politik. Yaver Kırmızı Başıbozuk Staniş Efendi. Да, заедно с червения лидер Сергей. Ha, Kibrit Efendi, Pehlivan Boyko Babayit. А Бойко Борисов? Kibrit Efendi, Pehlivan Boyko Babayit. Baltiye Tupan. Той го свали от власт. И мой arkadaş И Kurnaz Suriye. Ахмед Топан сега е в опозиция. Rezil, Срамота. rezil, Срамота! rezil. Срамота. Bulgaristan, Zuy sakız, Paşmek'ta. В България има бъдеще за нашия бизнес. Ama... Mente nargile. Пушенето е лошо. Yok mente. Не е лошо. Ama reçkur hayır yok. Да, но за мен няма. Hey, erbab reçkur. Бъди смел, Ya син. erbab. Бъди смел. Aşk olsun Tate Moruk Efendi. Благодаря, тате.